Чудна жена е Ефрат. Можете да я заварите в причудлива стойка, можете да я намерите да шета из къщата, кокошките да храни, глина да меси. И да не я видите, присъствието й ще усетите, смехът й ще чуете, аурата й ще ви настигне като лъч, може да ви погали, може да ви опари, може да ви сръчка, може да ви замисли и непременно ще ви усмихне. Каква усмихната жена! Благодаря ти, че ни посреща с такава усмивка. Ние в България сме свикнали да сме сякаш по-мислени, по-начумерени, по-меланхолични. Рядко се случва да срещнем човек с толкова широка усмивка. Защо жена като теб избра България за място, в което да живее? Като го избрах, това място беше заради природата, спокойствие, приятните хора. Когато дойдох тук, беше по инициатива на бащата на моите деца, че не иска да живее в Израел. Затова сме дошли. Но след 12 години тук и повече, вече мога да кажа, че аз съм го избрала като място, къде я живея. И много ме харесва тук. Много обичам България, начина на живот, хората, природата и всичко, което правя тук и срещам. За 12 години ли научи този език така? Или преди това беше запозната с кодът на вечността, който е тук в България? Нито една дума не знаех на български, като дойдох тук. Но в първото село, къде живях, в Дворище, там съседката отсреща, тя е била учителка, детска учителка, 34 години, и от първия ден, като дойдох, всеки ден по един час говорих с нея и от нея съм научила най-много. Научила се и на българските народни песни Ефрат и децата си, докато били по-малки, ги оставяла на воля да тичат из нашинските поляни, да ходят на занималния с другите от селото, да играят шах с съседските деца. А ако чуете да свири Ефрат, душата ви ще затрепти като струните на тамбурата, от която излизат звуците на народната песен. Чудна жена е Ефрат, казвам ви, на дайре или барабанче, или пък стопки да жонглира, глина да моделира, все така прави, че предизвиква живота, извайва го, не го оставя на мира, да изтече покрай нея и с нищо да не се запомни. Нарича това устойчив начин на живот. Не харчи излишно, не хаби от ресурсите на природата, рециклира почти всичко, връща вече използваните предмети отново в света на хората, обладани от консумацията и свръхпотребление. Аз много обичам простия живот, обичам занаяти, обичам истинските неща, вълна, памук, коприва, метал, дърво, глина, земя, природа, и това има на изобилие в България. Обича да работи с глина, Ефрат. Казва, че човекът е като глина. Не е хубаво да преживява термален шок. Не е хубаво да го удрят с думи. Иска ръце да го докосват, да извайват чувствата му. Податлив е човек на всичко, на промяна за добро и лошо. Стига да има за какво и за кого. Слушам я как говори. Приятно ми е дълбокомислието й, но изведнъж притъмня. Токът спря. Но това е част от живота на Слокощица, че тока много често спира. Така че това е. Аз и на жените, които идват от Израел, го казвам.
От време на време няма вода, от време на време няма ток и с това живееме. Нали сме на село? Но зеленчуци има. Зеленчуци има, грозди има. Да, буркани, зимнини, всичко. Аз предлагам тогава да идем отвън, да седнем Айде. На смата и да си направим едно селско интервю. Ще се радвам. Айде. Преди да се озове в България, никога нищо не била чувала за страната ни. Имала един единствен приятел българин. От него знаела само, че българите ядат баница с краставички, варено яйце и маслини в събота сутринта. Чак когато дошла тук, разбрала, че баницата по друг начин правим, защото веднага започнала да общува с жените от селото. Все се е включвала във всевъзможни обичаи, ритуали и фолклорни вечери. Това за нея било споделено щастие с новите й приятели и до днес изучава в дълбочина българския фолклор и местните традиции. Вълнува се и от вярванията и ритуалните практики на българите. А всичките си занимания споделя с различни групи, предимно женски, които я посещават от страната и чужбина, за да участват в работилници по гранчарство, йога практики, по кожарство, по кошничарство, по рисуване. Самата тя е от онази порода хора, които са напълно лишени от суета и предразсъдъци. А защо си избрала да бъдеш веган? Странно решение да живееш на село, пък да си веган. Аз ям това, което тялото ми иска. И когато имам нужда да ям риба, ям риба, просто не ми е гадно. Когато нямам нужда, ми е гадно. И така е с яйца, и с млечни продукти, с всичко. Така че каквото тялото пожелае, му давам. А душата ти какво желае и с какво я храниш? Душата ми се храни с йога, медитация, гранчарство, градинарство. Майка съм на 4 деца, природа, любовта. Молитви, помагане на хора, правя каквото мога да правя, за да помагам и за да стане света по-хубав и по-добро, го правя. Надявам се да не си единствена на света, колкото и да ми се струва, че си уникална. Все пак става ли света по-добро място, ако го гледаш сега от тук, от тази гледна точка? Със всичко това, което ти правиш и други хора като те правят. Какво се случва с този свят? Всички тези кризи, да речем, нали, всички тези промени и неочаквани ситуации, в които се намираме, за мен са покани и предизвикатели. Предизвикателства? Предизвикателства на всеки един човек, да влезна вътре в себе си и да пита себе си дали изпълнява мисията, заради която е дошъл тук на тази земя. Знам от себе си, нали, от моето преживяване, че всеки човек, за да стига истинския цел тук на тази земя и за да може да даде това, което има нужда тук, трябва да минава през адски болки. Ефрат вярва, че всеки човек има болка, която може да е неговата градина. От нея да израстат храсти и бурени или чудни цветя да отгледа, защото болката според нея може да бъде съзидателна. Дълги години живяла с болката, че не струва като човек, не става за нищо. Отнело и много време да осъзнае, че всеки един от нас става и заслужава. И
Аз дълги години не вярвах, че нито ставам, нито заслужавам. Въпреки, че правих много неща и отвън може да изглежда много... Щастлива, успяла, весела, удовлетворена. Да. И съм щастлива, и успешна, и всичко. Но вътре в себе си имаше много... Празнина. Да, нещо, което беше основено на страх. Страх от себе си. Страх пак от това, че не ставам. Че съм зависима от това, което другите ми казват или мислят, или аз мисля, че те мислят за мен. И точно седим така на спокойствие, работим и викам, ето, това е. Човек трябва толкова много болки да минава и да преживява и да преодолява, за да може после да стане на крака и да знае, че е дошъл тук, за да помага на другите да минават точно това, което е минавал, точно това, което аз съм преживявала, мога да хвана друг на ръка и да помагам да минава. И съм много късметлика, че имам много неща, чрез които мога да го правя. С глина, защото глината е най-правичното нещо, най-естественото нещо. И с глина творим. Ето всичко това е от глина. Всичко. Човек като прави нещо с ръцете, просто прави себе си. Къщата, в която живее Ефрат, е нарекла място за самосъздаване. Създава тук различни предмети, най-вече с деца с специални потребности. Учи ги да изработват съдове от глина и те се успокояват. Това е като чудо. Казваш на някой, че става, че може, че е добър и виждаш как цъфти. Така е. Само това, от това имаме нужда. Някой да ни подкрепа, някой да ни казва, че ставаме. Защото всеки става. Защо ли толкова малко хора знаят това? Сякаш днес сме се забързали да кажем на другия как не става, колко е нищожен, колко никой няма нужда от него, а от това толкова боли. Да, но знаеш ли защо е така? Не. Човек, който казва на друг, че няма нужда от другия, го казва, защото така мисли за себе си. Точно това е проблем. Ние всичко това, което казваме на друг човек, е това, което мислим за себе си. И когато мислиш, че ставаш, казваш на друг, че става. Когато мислиш, че не ставаш, то... познаваш ли това? Това е като пистолет, нали? Ага, да. Когато казваш едно нещо навън на друг, то три пъти към тебе. И така е. И точно това е войната. Защо воюваме? Защото ни е страх. Това е. Интересно ми е кога ти се преобърна от онзи страх, който изпитваш, от онзи житейски ужас, който те беше забъркал живота. Как започна да мислиш така? Как избяга от страха? Първо не избягах от страха. Трябваше да го приемам, да го гушкам, да знам, че е моя страх, но да не идентифицирам с него. Това е. Като можеш да гледаш нещо така с перспектива, вече не си свързан към него. Моя Бог нито еврей, нито християнин, нито мусулман. Моя Бог, мога да кажа природа, мога да кажа любовта. Не знам точно, нали, как... Но е моя Бог. Това е важното. И аз вярвам, че всеки има неговия. Представиш ли човек да живее само в мислите? Това е една много страшна илюзия. И това, което ни показват... Аз нямам телевизия, но
веднъж няколко месеца, като ми се случва да гледам нещо, направо съм застрашена. Ние сме... чудиме се защо има сексуално насилие на този свят. А какво ни показват във всяка... във всяко предаване. Аз просто... Всичко е навън. И циците, и дупето, всичко. Какво трябва нашите момичета да разберат от това? И те искат да станат звезди. И те мислят, че така трябва. Не. Просто ми се плача. Наистина. Не мога да вярвам. Къде е земята? Къде е истината? Къде е цвете, които расте и цъфти? После, нали, умира. Само всичко да изглежда като милион долар. Няма такова нещо. Аз уважавам всяка... Бръчка. Аз съм я изкарала с много труд. Всяка една от тях. Няма да ги покривам. И нито една бела коса няма да покривам. Това ми е... Това е твоят избор. Да, но се харесвам както съм. Знам, че не съм като в магазини, но съм като на земя и така се харесвам. И аз много те харесвам. Много те харесвам. И аз тебе. И не очаквах такъв интервю, но... Не искам нищо повече от такъв интервю. Това е много силно нещо. Да. Благодаря ти. Благодаря ти. Вау. Благодаря ти. И се радвам, че има на телевизия такива хора. Защото не е даденост.